Добре дошли в Балтийската одисея на круизна агенция Conti-Trans-Am. От дизайнерския шик на Копенхаген и величествения Осло фьорд, платната на историята ще ви отведат до Гданск и Рошток. Тук духът на Ханзата все още шепне по тесните улички на старинните градове. В Прибалтика ще откриете бароковия разкош на Вилнюс, елегантния сецесион на Рига и приказните кули на Талин. Потопете се в ритъма на Стокхолм. Градът на красивите хора, пълен с интересни места, които задължително трябва да посетите. А елегантният чар на Хелзинки ще ви плени завинаги. Това не са просто круизи. Това са пътешествия по морските пътища на викингите и из градовете на средновековните рицари. С круизите на Conti-Trans-Am вие се гмурвате в културата на региона и разбирате дълбоката същност на цивилизационния избор на северните народи. За семейства и приятели предлагаме свободата на Norwegian Cruise Line и Royal Caribbean. Тук цената включва най-същественото, което е необходимо. Вашето настаняване, хранене, закуска, обяд и вечеря и всичко между тях. Пристанищни такси и развлекателни програми на кораба. Търсите повече екстри? Премиум круизите на Holland America по тарифа Heavy All включват не само базовите елементи, но също напитки, интернет, бакшиши за персонала и отстъпки за екскурзии. Ако пък не желаете компромиси, нашите луксозни круизи са напълно all-inclusive. При Regent Seven Seas дори бреговите екскурзии са включени в цената. Резервирате сега и ви остава само да се наслаждавате на удоволствието от пътуването. За повече сигурност, изберете индивидуален Fly and Cruise пакет от Norwegian Cruise Line с включени самолетни билети от София. Вашата следваща посока е Скандинавия и Прибалтика. С круизите на Conti-Trans-Am, предназначени само за индивидуални пътници, откривате света по различен начин.